Френският президент Емануел Макрон обеща да ускори реформите. Той ръководи първото заседание на ремонтирания кабинет, след като само в разстояние на седмици оставки подадоха двама министри – на околната среда Николай Юло и на спорта Лора Флесел. Техните наследници на министерските кресла Франсуа Дюрюжи и Роксана Марисинеано също присъстваха на заседанието в Елисейския дворец. Обръщайки се към министрите, Макрон каза, че правителството трябва да има дългосрочен Фокус, а да не залита по краткосрочни ефекти и ползи. Новата политическа година няма да бъде по-спокойна или лесна от предишната. Трябва да предадем смисъл на реформите, които провеждаме. Това е жизнено важно. Решаваме проблеми, които са били затлачвани от десетилетия. За това е важно да запазим спокойствие и да обясняваме добре какво точно правим. След като популярността му спадна с 10 на 100 само за един месец и той стана най-непопулярният държавен глава година от встъпването си в длъжност, Макрон пое курс към спечелване и на европейските избори следващата година, пише Франс Прес. Той иска да формира коалиция от прогресивни сили, които да се противопоставят на популистите и в Европа. Идеята е да се направи съюз, който да обедини прогресивните партии около обща платформа, излизаща извън добре структурираните политически семейства, разясни източник от Елисейския дворец.